Описменеха чреноризеца храбра. Прежде убословене не имяхон книга на чретами и резами, четаяхон и гатаяхон погани сонще. Кръщеше же сен, римеска ими и гръческа ими писменай, нуждаяхон сен писати славянескон реча без устроения. На како можете сен писати добре гръческа ими писменай? Бога, ли живота, ли дзело, ли цръкъй, ли чаяние, ли широта, ли щедрота, ли ядя, ли йондо, ли юностя, ли янзыйка и ина подобеная сима. И тако бяшен много лета. Потоме же човеколюбец Бога, строени веся и не оставляени човече рода без разума, навесен ка разуму приводен и ка съпасению, помиловав рода славянеска, посала има свента его Константина философа, нарицаема его Кирила, монжа праведена и истинена, и сътвори има 30 писмена и 8. Ова убо почино гръческа иха писмена, ова же по славянес сей речи. Отапрева его же начана по гръческу. Они убо алфа, ася аза. Ота аза начента обое. И якоже они подобляше сен жидовеска им писменем сътворишен, тако и ся гръческа им. Жидове бо превое писмен имонт алефа. Еже сен се казаета учение съвършающее. Въводимо дятищу и глаголенщу. Учи сен. Еже ест алефа. И гръци подобляше сен тому алфа решен. И съподоби сен речение съказание жидовеска гръческо ензыйку. Да речета дятищу в учение място. Ищи. Алфа бо ищи сен речета гръческа им ензыйкоме. Тяма бо подобен сен свентъй Кирил сътвори превое писмен аза. Наяко превое му сонщу писмени азо и ота Бога дано родословянескоему на отвръстие уста в разум ученщи им сен букавам. Великом раздвижением уста възгласит сен, а она писмена малом раздвижением уста възгласен сен и изповедаен сен. Сеже сонта писмена славянеская, сице я подобаят писати и глашати, аза, букай, веде, глагола, добро. Друзи же глаголянт, почето ест 38 писмена сътворила, а можета сен и менешем того писати, якоже и гръци давяма 10 и 4 пишонт, а неведент колицяме пишонт гръци. Еста бо убо дава 10 и 4 писмена, на ненапланяют сен тями книга, на приложили сонта да воглася на их едино на 10 и вачисменех же 3, 6 и 9 десентяное и 9 сътяное. И съберете сен иха въсях 3, 10 и 8. Тема же тому подобено и в тъжде образ сътвори свента и Кирил 30 писмена и 8. Друдзи же глаголюнта, че сому сонта славянеска и книгай, нито го бо Бога еста сътворила, нито ангели, ни сонта ижде конянай, яко жидовескай и римескай и елинескай, енже изкони сонта и приентай сонт Богоме. А друдзи именент, яко Бога нам еста сътворил писмена, и неведент сен, чато глаголюнще окаяни, яко тръми ензыйкай, Бога еста повелява, бъйте, яко в Евангелии пишета, и бе дъска написана жидовескай и римескай и елинескай, а славянескай нест ту. Тяма же не сонта славянескай книгай от Бога. Катяма чето глаголем ли чето речема, катацям безумием. Обаче речема ота свента их книга, якоже научихом сен, яко веся поренду байваюнт от Бога и не от иного.
Неста Бога сътворил жидовеска янзейка прежде ни римеска, ни елинеска, на сиреска. Имеже и Адама глагола, и от Адама до потопа, и от потопа до недеже Бога раздели янзейкой пристлапотворени, якоже пишета. Размяшеном же бъйвашем янзейкома. И якоже сен янзейци размясишен тако, и нрави, и обичаи, и устави, и закони, и хитрости на янзейкой. Египтянон же землемярие, а персом и халдеом и асиреом звездочетение, влашевение, врачевание, чарование и вся хитрост човеча. Жидома же свентаен книгой, въниха же ест писано, яко Бога небо сътвори и землен, и вся яже на неи, и човека и вся порендо, яко же пишета, а елинома граматикион, риторикион, философион. Напражде сего елини не имяхон своим езиком писмена, на финическа ими писмена писахон своем реча, и тако бяшен много лята. Паламида же последже пришъда начана от Алфай и Висай 6 на 10 писмена тъкамо елинома обрате. Приложи же има кадма милисии писмена 3. Тяма же много лята 9 на 10 писмена писахон. И потоме Симонида обрята приложи 9 писмени. Епихарий же съказател 3 писмена обрате и съберасен иха 24. По манозех же летех Дионис граматик 6 дъвогласена их обрате. Потоме же друга и пент и друга и 3 чисменитая. И тако манози много и милятай дава съберашен 38 писмена. Потоме же многом лятом минонвашем, Божиим повелением обрате сен 7 монжа и же преложишен от жидовеска на греческ языка. А славянеска книгой едина свентай Константина, нарицаема и Кирил, и писмена сътвори, и книгой преложи в малех лятех, а уни манози много ими лятай. 7 их писмена устрои, а 7 приложение. Тяме же славянеска писмена свентяеша сонта и частенееша, свента бо монжа сътворил я еста, а греческая елини погани. Аще ли като речета, яко неста устроил добре, понеже сен построяент и еще, от авята речеме сима. И греческой такожде многощи сонта построяли, Акила и Симаха, и потомя ини манози. Удобее бо ест посляжде потворити, неже превое сътворити. Аще бо въпросиши книгачиен греческаен глаголен, катова еста писмена сътворила, ли книга и преложила, ли во кое времен, то рядеци от ниха ведента. Аще ли въпросиши славянескаен букарен глаголен, катова писмена сътворила еста, ли книга и преложила, то веси ведента и отъвещаваше реконта, свента и Константина философа, нарицаема и Кирил. Та нама писмена сътвори и книга преложи, и Методий братр его. Сонта бо еще живи, и же сонта видели иха. И аще въпросиши во кое времен, то ведента и реконта, яко във времена Михаила цясаря греческа, и Бориса каненза българеска, и Растица каненза моравеска, и Коцеля каненза блатенеска, валято же от съзидание во сего мира, 6 тъйсенщено е, 363 е. Сонта же и ина е отвяте, енже инаде речема, а наиня неста времен. Така разум, братре, Бога еста дал славянам. Ему же слава и честа, и държава, и поклоняние ныне и присно, и во бесконечен вякой. Амине.